Изпитанието и триумфът на вярата Самюел Ръдърфорд Двете страни на провидението И като стана оттам, отиде в тирските и сидонските земи и влезе в една къща и не искаше никой да знае къде е той, но не можа да се укрие. Четем в Марк, глава 7, стих 24. И като излезе оттам, Исус се отегли в тирската и сидонската област. И ето, една ханаанка излезе от онези места и извика – Смили се над мене, Господи, сине Давидов. Дъщеря ми жестоко страда, обладана от бяс. Четем в Матей, глава 15, стихове 21 и 22. А веднага чу за него една жена, чиято малка дъщеря имаше нечист дух, и тя дойде и падна пред нозете му. Жената беше гъркиня, родом Сиров и Никика, и му се молеше да изгони нечистия дух от дъщеря й. Четем в Марк, глава 7, стихове 25 и 26. Този текст е рожба на благодата и разкрива пред погледа ни едно забележително чудо. То Христос изявява себе си по удивителен начин и се показва онова, което е Христовото ново творение. Цвете, посято и поливано от самата ръка Христова, силната вяра на жена, преведена през сурово изпитание. От нас се иска да отворим сърцето си и да внимаваме, защото за всеки, който търси Христос, този текст зове Ела и Виж. Тези слова притежават такава дълбочина, че потикват сърцето на вярващите към молитва, и когато отговорът ни идва веднага, те остават бездихани пред Христовата врата и продължават молитвата до тогава, докато Царят на славата не дойде да я отвори и да откликне на гладните и бедните. Самият обект на този библейски текст е разказ за едно изключително чудо, извършено от Христос, когато той изгонва Беса от дъщерята на Ханаанката. В този миг Христос сякаш развява бялото знаме на Христовата любов над всички народи и волята му на властелин се проявява в това да събере всички езичници под своя флаг. Чудото има няколко аспекта. Първо. Мястото, където е извършено чудото. Четем в Матей глава 15 стих 21. Страните, към които е отнесено чудото. Майката и обладаната от бяз дъщеря. Определени с народностната си принадлежност. Трето. Импулсът, който го поражда. Жената, като чува за Христос, и идва и се моли за своята дъщеря, при което между Христос и жената се завързва разговор, който се състои от следните моменти. Христос подлага жената на изпитание, като в началото не й отговаря, след това отхвърля молбата й, а накрая прави сравнението с кучето. Жената проявява неотстъпчивост във вярата, като вика към Христос до тогава, докато учениците му се намесват, но тя е неотстъпна в своето обожание пред Него. Тя се моли. Осланяйки се на вярата си, възразява на Христос, че макар и сред кучетата, пак има право да се обърне към Христос, като при това не изпитва никаква завист, защото благодата е неспособна на злонамереност. Тя казва, че макар масата да е приготвена за евреите като царски синове, но и тя, макар сред кучетата, има право да се ползва от трохите, паднали от Христовата трапеза, знаейки, че дори отхвърлянето от Христос е по-ценно от целия свят и от десетки светове. И четвърто, самото чудо, извършено благодарение на вярата на тази жена, при което ставаме свидетели, първо, колко високо Христос цени вярата и, второ, изпълнението на желанието и, трето, размера на Христовата награда. Да бъде, според вярата ти, изцелението на дъщеря й. В Евангелието от Марк се твърди, че жената е пристъпила към Христос в един дом. Матей твърди, че го е застигнало по пътя, за което се съди по думите на учениците. Отпратетия, я, защото вика подирани. Според Августин, жената се е обърнала към Христос, когато Той е бил в къщата и не е искал да се открива, може би за да не обиди юдеите, предлагайки помощ на езичниците защото сам е забранил на учениците си да се сближават с самаряните. А може би не е искал да се открие в славата си за момента или съзнателно се е укрил от жената, за да може тя да го намери по пътя на вярата. И ето, че когато отказал да откликне на молбата на жената в къщата, тя въпреки всичко продължава да го следва и да вика след него, както казва Матей, защото, първо, Христовата любов се дава свободно на всички, но трябва съзнателно да се търси, и макар, че Христос не разменя своята любов срещу нашите трудове и усилия, човек трябва да копае надълбоко, за да достигне до онази златна мина, която е Христос. Второ. Христовата любов е мъдра. Той ни оставя да чукаме на Неговата врата, докато нашето желание се превърне в истински купнеж по Неговата любов, а купнежът ни кара да го ценим и скъпим все повече и повече. Ние сме склонни да подценяваме всичко, което ни се дава без усилие. Ако Христос се хвърли в обятията ни, когато се събуждаме сутрин от дълбок възстановителен сън, ние не бихме го ценили с цялото си сърце и душа. Когато обръщаме поглед към Христос, хубаво е първоначално вътрешният ни жар да се полее с малко вода. Трето. Неговата любов не само води сърцето, но и го привлича. Силата на любовта е най-завладяваща, когато насладата се забавя. Христос влива красота и сила в нашите чувства и когато присъствието му не откликва непосредствено, това смазва колялата на любовта, желанието, радостта, неотолимият копнеж по Христос, окриля душата. Тълкователите си задават въпроса – каква ли е била тази жена? Матей казва, че е била ханаанка, напълно лишена от благородно потекло. Сирофиникийка, защото Сирофиникия е била на границата между Палестина и Сирия и по това време обитавана от последните ханаанци – не родом гъркиня, но говореща гръцки език и наследница на езическите ритуали, пренесени в Сирия от Александър и следващите й владетели. Всички езичници са наричани в езика на Светото Писание – гърци, например в послание към римляните в глава 1 стих 14, послание към галатяни – глава 3 стих 28, първо послание към коринтияни – глава 1 стихове 22 и 24. Това е така не защото всички са гърци по происход и кръв, а защото покорени от гърците са такива по нрав и език. Но Христос не ги отхвърля поради тази причина, защото като истински баща той приема и амореите, и хетите, стига да се обърнат към него. Той не пита какъв си по происход, а дали притежаваш нему. Не пита кой е баща ти, за да станеш него брат и да бъдеш от неговото коляно. И като стана оттам, отиде в тирските и сидонските земи, Четем в Марк, глава 7, стих 24. Изнорен от Юдея, Духът Христов скърби поради лицемерието на фарисеите и предизвикателната непреклонност на твърдоглавците. Прогонен е сред невярващите езичници. Коравите сърца на юдеите обръщат сърцето на Христос за първи път и към езичниците. Той повдига участи завесата на разделението и поглежда отвъд нея към една повярвала езичница – Сякаш царят е отворил прозорец и се е показал на него, за да бъде съзрян от хананката. И така, христовите дела са дълбоко отражение на провидението, свързвайки в единство милостта, не по заслуги с истинската справедливост. Той се отдръпва от юдеите, за да обърне очите и сърцето си към езичниците. Помислете как провидението се изявява тук. Първо, онова, което дяволът крои, премъдрият Господ съшива – Вавилон умъртвява, Господ оживотворява, грехът, адът и смъртта се превръщат в колесница за съвършенството на Господното дело. Второ. Божието провидение има две страни. Едната тъмна и тъжна, другата светла и радостна. Ераста се не дига и разлиства, ако се изложи на слънце. Бог отсича преходните истини от този свят и това е справедливата страна на провидението – Първородният грях на Адам е представлявал дяволски пробив в красивата и прелесна постройка на Божието творение и това е тъмната страна на провидението. Но цветето на Есей, което покълна за да премахне греха и да обрисува на хора и ангели небесното великолепие и един нов свят на благодат, която се излива безрезервно, това е светлата страна на провидението. Но Христос, когато подлагат на бичуване, Христос, когато осъждат и заклеймяват, че няма никаква власт, Христос умиращ, Оклеветен, отхвърлен, е мрачен. Но Христос, който именно по този начин изкупва пленниците на Ада и отваря пред грешниците заключените врати на рая, това е светлата и щастлива страна на провидението. Йосиф, проливаш сълзи в тъмницата, където е хвърлен несправедливо, е окаян и скръбен. Но Йосиф, поставен да управлява наравно с владетели и да запази Божията църква във времена на глад, това е прослава и радост. Апостолите, бити състояги, хвърлени в тъмници, убивани бавно и мъчително. Това са скръбни и тежки събития. Но когато при това духът им е подкрепен с обещанието, че Бог гарантира винаги тяхната победа и им дарява насладата да познаят Христос, когато падат веригите, свързали Павел и когато Той въздава хвала на Христос и благовести по време на кървавата екзекуция от Нерон, такава е праведната и благодатна същност на Божественото провидение. На трето място, Бог във всички свои дела винаги, когато излива от небето при скръбен порой от кръв, винаги с единият крак стои в справедливостта, за да изпълни чашата на злодеите и богоотстъпниците догоре със своя гняв. Но с другият крак той е стъпил в милостта, за да измие нечистотата на сионовите дъщери и очисти кръвта на Иерусалим от сред него чрез дух, който съди и чрез дух на изгаряне. Както четем в Исаия, глава 4, стих 4-ти. И това е Божият път. Неговото обичайно отношение към човека, както четем в Псалом 25 стих 10. В едно и също време Бог може да върви на изток и запад, на север и юг. Приложение Наша е грешката, че разглеждаме Божиите пътища и дела откъслечно и частично. По такъв начин често виждаме само тъмната и черна страна на Луната. Преценката ни е погрешна, когато разглеждаме делата на един човек на части, когато преценяваме къщата в процес на строеж, купчина от различни материали, на едно място дървени гради и камъни, на друго прозорец и рамка на врата, не може да се види красотата и видът на къщата. Ако проявите търпение и изчакате всички елементи да бъдат изкусно съчетани, тогава пред погледа ви ще се открие една красива сграда. Когато художникът е нарисувал половината човек, едната част на главата му, едно око, левите ръка, рамо и крак, но не е нарисувал другата половина на тялото, нито е отсветил изцяло частите и крайниците, портретът не прилича на човека. По същия начин ние гледаме на Божиите дела частично и наполовина и виждаме как той ранява народа си, разпуска парламенти, преследва благородници и прелати, като не желая те да имат пръз в постройката на неговия дом. Но ние не виждаме, че другата страна на неговото правораздаване отдава правда и справедливост – Бог очиства кръвта и нечистотата от своята църква, отстранявайки от делото си онези, които биха го опетнили. В кървави войни, жестоки войници се разкъсвали жени с деца, изравнявали са всичко с земята, убивали са. Те обаче само се са пречиствали калая, месинга и оловото и такива неблагородни метали като самите себе си. Езуитите и лъжливите учители са само Божии инструменти, които да почистят и приготвят кандилата на светилището и да открият истината, да я направят очевидна.